съжалявам малко за закъснението, но хубавите неща в България бавничко се случват. Надявам се бавно да се случат. Днес сме се събрали да по един, не знам дали е хубав или лош повод, проекта приключва, каквото за тези 12 месеца има доволни хора, има хора, които не са много доволни. Аз се надявам да има и много доволни. Така тези 12 месеца бяхме на много места заедно. Хубаво ще прекарахме по екскурзиите. Първо ще сме още 2 екскурзийки. Ще се отиде хубаво да излезем извън Смядово, да видим как живеят хората и как го правят, за да може ние да го направим. В крайна сметка в топлата вода е измислена, не е необходимо да е измислено. Важно да го приложим тук в Смядово, хубавите неща. Така, сега давам думата на кмета на общината Иванка Петрова. Крайна сметка идеята за този проект беше нейна. Двете се разделили, че тя беше в основата на нещата, за да се случат. Да се случи това. Първо извинете за закъснението на служебни ангажименти по това време. Аз много се радвам, макар че на закриването на проекта, че днес съм тук, защото през цялото време проследих проекта, въпреки че не бях никъде през този период, но наистина това беше една наша идея, не само моя, не Иван. Ние двамата я сътворихме така в стаята. Затворили писахме една статия, 3 дена го писахме. Доста така са сложни нещата, написани на един проект. Аз много се радвам и бях много радостна тогава, когато видях, че проектът е одобрен. Бяха отхвърлени проекти на доста големи общини. Има си доста изисквания към един проект. Аз поне мисля, че макар да съм наблюдавала да съществува, имах и неговите уверения, че това ще продължи да съществува, макар и в по-малък размер. Значи направим ли го една държавна делегирана дейност, там също ще имаме възможност да тия дейности, всичките, които в момента ги развиваме, макар и помалени, малко по-ограничени, но също ще имаме възможност да ги осъществяваме, тъй като държавата чрез някакви средства тя ни осигурява издръжката през годината. Наистина, както каза Иван, едни ще има доволни, едни няма да са недоволни. Аз така чувах и много неща отстрани. Ами ние обикновено смятам, че не сме малко такива. Винаги мърморим, винаги с това започваме, винаги може би не одобряваме това доброто, което се прави. Не одобряваме това, че някои неща се случват много трудно и зависят от не зависят само от нас, не зависят само от вас. Много са нещата, които зависят, но аз мисля, че през цялото това време се получи един много добър проект и замисляйки го с различните дейности. Понякога някои дейности бяха трудни за изпълнение, доставката за храната ни бяха доволни, но там всичко беше съобразено, кое е с цена, кое е с доставчик, всичкото в проекта. Така, чува, че от началото ни бяха доволни от ремонта, но под ремонтните дейности не може да бъдат повече от един какъв си процент от самите дейности. Разбирате, всичко не зависи от нас. Ние виждаме, че там трябва да се направи един по-голям ремонт. А това стане ли държавна делегирана дейност при изтечение на годините, като разполагаме със средства и тая материално-техническа база можем да я подобрим и да я направим по-добра. Надявам се, ако това се случи, ще осигурим все пак 2-3 работни места постоянни. Имаше млади хора край вас, които днес ще споделят всъщност как на една година много бързо минава наистина. Много се радвам на това, че малко трудно, с средства събирани от тук там, успяхте всъщност да закупите и носиите на състава, защото това ви липсваше като такъв. Аз всъщност така гарантирам, че ние продължаваме и ще работим. Той Иван го знае, даже и Къспен коментираше как стига с твоите проекти. Ние следим всеки един проект, който излиза. Различни са хората, които могат да кандидатстват, различни са дейности, но аз ви гарантирам, че ние следим всеки един проект, ще работим в тази област, така че ми съзнаваме
знае какъв друг ще реализираме. Аз искам да ви помоля сега все пак и ви да изкажете своите впечатления. Мисля, че това е необходимо, тъй като за бъдещата ни работа. Човек не всичко е хубаво, което прави, греши в своята работа. Аз така, че всичко е безпогрешно, което правим. Но тогава, когато почуят повече хора, аз съм го казала и на други, когато повече хора имат идея, когато си самокритичен, когато казваш нещата такива като са, мисля, че по-добре помагат, отколкото зад гърба и въобще да си. Нали, тоест недоволен, по-добре и кажете следващия път, когато пишем някои неща. Когато мине веднъж даден проект, когато се изпълни съвсем други опита и други неща, и когато вземеш да пишеш подобен такъв проект след това, естествено се учиш, защото ние тогава съвсем наизуст го писахме. В началото идеята не беше съвсем друга, не беше дневен център за възрастни хора, но така за един-два дена всъщност озрее, като надхвърляхме всичко, то се получава. Аз няма какво повече да кажа и да се повтарям, така че ще ви моля ви да кажете своето мнение по това, което мина през изминалата година. Искам първо свое име. Аз смятам, че и всички ще бъдат солидарни с мен, които са ползвали този проект. Искам да изкажа своята благодарност към общинската администрация, към всички, които изготвяха този проект, защото това беше нещо много хубаво, много приятно. Нали, тук 50 човека, създаде се един колектив, нали, едно общуване, което беше много полезно, много хубаво. Дейностите, които се развиваха тук, също бяха много полезни за тези, които посещаваха и които искаха, нали, да се обучат. Обучавахме се на компютър, тези, които желаяха. Също така рехабилитатора, един много прекрасен човек, който едно, че ни даваше много съвети. Второто, което ни ползвахме там, басата с уредите. Нещо много полезно, много хубаво. Групите, които съществуват за автентичен фолклор, нали, те си съществуват поначало, но създаде се и нова група, която пък при мъжете на Стоян Григоров направи и нова група при мъжете. Също така, много хубаво е, че имаме носии, защото ние постоянно ходихме и се моляхме за носиите в читалището, а сега си имаме носии, с които можем да се представяме навсякъде и се радваме, че имаше такъв проект и желаем от сърце да продължи тази дейност. Някой друг да има нещо да каже? За да не са повтаряни, съгласна съм напълно с това, което каза Върбинка. Няма да го повтарям. Съвсем справедливо и правилно се изрази тя. Искам само да допълня. За бъдеще, ако се разработва някакъв проект, нека да се има предвид как в тая база, която я имаме горе, може да се направи, макар и улекотено, една голяма зала като салон, за да си посрещаме гости, за да можем ние да си провеждаме мероприятия общо с всички, а не от стая в стая да влизаме и да казваме какво ще става, какво ще провеждаме. Ако това може да стане, то ще бъде за всички за смяна. Това искам само да допълня. Да, такова нещо няма как да се построи, защото те ги дават като процентно съотношение. Трябва да докажем за какво ще се използва, необходима ли е тази, жизнено важна ли е, не че тя е необходима, но жизнено важна ли е, какво ще правим години наред. Тоест няма как да вземем за просто да се построи едно нещо. Ето, както госпожа Петрова каза, дейностите по този проект, средствата за ремонтни работи бяха 5% от стойността на всички останали средства. Затова и ремонта така с общински средства трябваше да се сложи, за да стане нещо нормално за живеене. И
това е, че Смядово просто не разполагаме с такава зала. С общински средства да не говорим, нали, сега да не казвам да се повтаряме всичките в управляващото, че пари няма и така нататък, защото няма. Факт е, нали, ведно общинка сме. Ще мислим, ако нещо някъде излезе, казвам, че ще направя всичко възможно, за да се направи това нещо. Общо взето, например, тая сграда, сега в момента сме участвали по един проект, който се надяваме да се случи. На тази сграда ще има ремонт, че това нещо може да се ползва. Общо взето трябва да се мъчим с това, което имаме, да се справим. Така някой друг още нещо да каже? Така няма. Аз сега по план график би трябвало да кажа какви са целите на проекта. Какви бяха целите, какво постигнахме. Сега много хора от Смядово бъркаха този проект с социалното притесание. Всички казваха защо те са богати пенсионери, въпреки че богати пенсионери е в кавички за България. Защо те ползват? Има хора, които са много по-зле. Да, има хора, които са много по-зле, но те не изявиха желание да участват в дейностите. Значи храненето е една от 16 дейности. Този проект имаше 16 дейности. Половината вие ги знаете, половината са организационни дейности, за да са следващите да се получат. Ако за всяка дейност започнем да гледаме целите, аз ме интересува една цел, че е постигната. Вие излязахте от сивото си ежедневие по цял ден, когато стояхте вкъщи, излизахте само на улицата да говорите с някого. Сега всеки ден се срещахте с 49 човека. Всеки един от вас. По един или по друг начин е обменил опит, мисли, знания, какво е чул, какво е видял. Сега съм сигурен, че сутрин, денем, работен ден, когато дойде време да тръгвате, съм сигурен, че само си гледате часовника. Вие не гледате времето. Друг път ще гледате времето, сега гледате часовника, за да отидете. Това беше самата идея на проекта. Да се събирате, да си го имате, да се виждате, жизнения ви тонус да се повдигне. Надявам се, че малко сме успели по този начин. Деца вика да запалим пламъчето на живота, защото всички сте били на времето в някъде, на работа, сте били полезни, сте се чувствали търсени от някой. В един момент излизате пенсия, след годините вашата работа, вашите добрини се забравят. Сигурен съм, че е било така. Всеки е правил хиляди добрини. И идва време, когато някой на вас трябва да ви се отблагодари. Затова направихме проекта. Надяваме се да има продължение с делегирани дейности. Постоянно сме с разговори с големи хора от големия град, които евентуално да отпуснат средства. Искрено се надявам, до този момент все още нямаме информация. По принцип те си идват последните минутки, не дни, последните минутки информацията. Да, това е списъка, ще моля всеки един да се подпише, защото трябва да докажем на хората в София, че сме се събрали и сме го направили това нещо. Сега виждам отзад хора от защитеното жилище. Това не беше първия проект с госпожа Петрова, който изпълнявахме. То е факт, вече е делегирана дейност, вече има финансиране, там има 17 човека, с 16 постоянна, които са на работа. Не знам дали си давате сметка, че тези 16-17 човека са едно малко предприятие. Инвеститор трудно ще намерим за Смядово, да дойде инвеститор. Ние си мислим, че нашата цел с социалните услуги, където по 2, по 3, по 5 човека ще осигурим някакво препитание на хората. И да не ви казвам, че всеки ден има по 10 човека, които идват в общината, просто казват дайте ни работа. Хората искат да работят, но няма къде. Има къде, няма кой да им плащат. Това е лошото за България, така иначе трябва да се съобразяваме с ситуацията.
И затова ще мъчим тези момичета да се запазят там, всичко да си остане. И надявам се, и вие знаете, говорили сме вече като тази делегирана дейност за условия, за начините, как ще се случват нещата. Надявам се да сте съгласни и с тези неща. Ако има някой още нещо да каже. Сега знаете за понеделник екскурзията 8:30 тръгваме. За сряда следващата екскурзия 9 часа ще се тръгне. Говоря само за потребителите на дневния център, защото има други лица. И ако няма нищо... Не, аз искам само, значи ние ще направим всичко възможно от наша страна да осигурим дейността като държавно делегирана, но ние самички като такава дейност не можем да я поддържим. Това зависи от вас, зависи от ваша страна, как ви ще откликнете, от вашите посещения и там малко неприятният факт, наистина плащането на таксата, но има възможности най-различни. Ние сме разработвали с Иван, защото държавата даде ги тия пари, ние просто не трябва да ги изтърваме. Те са за вас, те няма къде да отидат, те си ги следят, те никъде друга в общината не могат да отидат, тъй че това нещо в бъдеще се случи съвместно с вас и с нас. Ние дори да открием тая дейност, няма ли потребители, те ще я закрият. Знам, че е трудно, знам, че пенсиите са малко, но има начини, по които ще се мъчим да продължим тая дейност. Така, долу-горе изяснихме си какво правихме, всички знаем какво правихме тия 12 месеца и сега ни предстои една малка почерка, заключителна. Ако някой няма вече нещо какво да каже, да, навън вече пак ще се говорим, защото е. Само ще го поканя на чаша вино, на чаша безалкохолно, леко да се почерпим за това, че имахме този проект. И благодаря ви, че вие участвахте и този проект стана възможност и благодарение на вас. Благодаря. И да служи здраве на